Здравейте на всички, аз съм No Thanks. Добре дошли в 35-ти епизод на Days Gone Machine. Докъде стигна тази игра? Обратно се подвахме вкъщи на живота. Имаме някакви skill points. Веднага ще използваме нещо да вдигнем. Чайте да фърлим едно око на survival, бате. Защото тук имахме много добре. Increase inventory space, това беше оферта, но... Не, дайте по същност първо, това ще взема. Имам само една точка. А то това май ще ни е локне и... Skill tier 5. Regain some stamina when taking damage. О, мога си не влиза. О, е, това ни е много нужно. Да имаме мощно стамина. Добре, нещо друго. Моля ли взема тука? Не трябва никакъв бон локър. Така, толкова Рики. С мотора ли да говорим с Рики или... Айде отиваме с мотора. Бате, много е яко да се върнеш тук. В този лагер. Много искам... Мали миши... Аз... Не знам. Аз за камера. Какво става? Вижте какъв... Камион подготвя, да. Ей, Дик. Ей. What's this? Oh, ask him. Well... Truck's as big as a tank, right? Uh-huh. I figured. Might as well turn her into one. Holy shit. is this ready? Well, let's see, Deke. От, направо тръгваме с това ли, бе, бат? Те са го укрепили от всякъде. То верно е танк. Okay. Са го превърнали в танк. Oh, yeah. She's ready. Time to fill her up. I know where to find some fertilizer. I'll radio when I'm ready. Okay. Добре, значи ни трябва някакъв тор, така ли? Дайте да го, откъде ще го вземе този тор? Right to the Iron Butte Ranch. Да чакайте само да видим монтьора тук, дали не мога да апгрейдваме нещо. Мале, ние сме на 2 км, ще го напълним и с... Как е, маняк? Ето ви, фул, бе. Ооо, я да видиме тук, бе. Тук имаме всичко. Тук не сме локнали още левел 3. Всичко ли купихме? Дайте за всеки случай да видиме. Да не видиме нещо, което сме изпуснали. Е, аз нямам кешовица тук. Ама, ние имаме... Добре, okay. Всичко ни е топ тук. Мерси. Еми, бац, аз с доста лейтер идвам. И ти все още не си взел нови неща, така че се тръм. Така че чао да виждаме, мерси. Имаме 2 км път, между другото. Я да го видим на картата как изглежда този път. Имаме бензиностанции по пътя. И това е някакво ново място, между другото, на което не сме ходили. Райто, Айрон. И бата, отиваме в някакво ранчо. Да търсим някакъв тор. Да напълним някакъв камион, който сме го превърнали в танк. Е, бях се правил. Как се минаваш от тук и как се удря всеки път в тази ограда. Think if we can find all the fertilizer we need over at the Iron Butte Ranch. Iron Butte Ranch? Yeah, yes. Not like Jesse and his rippers are gonna need it anymore. I mean, this place used to be a golf resort, yeah? They've gotta have maintenance area, you know, lawnmowers and the... Golf resort? Goddamn right. Yeah, I'm gonna head over there right now. It's clear. I'm gonna radio you and Ricky to bring the truck in. Някакви куми, бъде. Alright, boost her out. Някакви куми, някакви куми. We're on a patrol, shit! Нека имаше нужда от помощ, ми се чува, ама... Нещо от свири. Yeah, Ricky, I'm here. I just wanted to say thank you for coming back to help us. Как няма? I'm just sorry, I was too late. Objective, find the core. We'll stop. Schizo, we're gonna stop him, right? Yeah, we're gonna stop him. Well, that's true, friends. Sorry about your... about Sarah. I can't imagine what you must be going through losing someone twice like that. Dangerous. Hey, I haven't lost her yet. We're building a really big bomb, remember? Well, we're glad to have you back. Lost Lake needs you. Hey, Ricky,
Какви сте спайкове? It wasn't his fault. No. Iron Mike. I mean, he was... Брат. It wasn't his fault. No. Iron Mike. I mean, he was only trying to do the right thing. I know. Ricky help. Добре, не сме били почти на Макс, ама нека да има, защото имаме още всяко... А, всъщност ние почти сме стигнали. Dink, there? Скъсо. You got some nerve calling me. Bro, there you are. You gotta listen. Look, I tried to stop. I did. Shooting Iron Mike. I did not want it to go down like that. Captain! Colonel wants to see you right away. Voice guy catch plus. Yeah, yeah, look, I'll tell him I'll be right there. Captain, didn't take you long to lie your way to a promotion. This army crap is all bullshit, you know. But bro, you gotta listen to me. I'm not your bro, Schizo. Clear the horde. Fair enough. I just wanted you to know. Look, when Corey busted you out, the Colonel, he went crazy. Thought she was in on it. He lost his goddamn mind. He went after Lieutenant Whitaker. He was gonna kill her, Deke. Deke! Yeah, I'm listening. Where am I gonna... But I stopped him, Deke. I did. I told him that all that poison shit she's cooking up, maybe we use it to kill the freaks, but maybe we don't. Maybe there's an enemy camp. Maybe they got one water supply. Maybe dumping a gallon of hemlock into that, maybe that solves a lot of problems. Anyway, the Colonel, he likes that idea. So he puts me in charge of the Ark. Wants me to keep it safe. She reports to me now, Deke. To me. What do you want, Schizo? Bro, I just wanted to warn you. They're coming. I can't stop them. They're coming, and this time the Colonel's bringing the whole damn house. Well, let him. We're not going anywhere. And when he comes this time, we'll be ready for him. Hey, Deke. Captain, no, hold on. The Colonel's waiting. I'll be there, goddammit! Now get out! Hey, Deke. Look, I gotta go. But, I'll tell Lieutenant Whitaker that you send your best wishes. Captain Sarkozy's signing off. О, вижте ги, бе. Ние не можем повече да крафтаме таки. Имам само едно такова, едно такова и две таки. О, Юми! It's a horde. I'm gonna have to clear this. Before Ricky can get in, or she's gonna pull them all down. She will clear them, but... Hey, Boozer, tell Ricky it's gonna be a while, because there's a horde feeding ground right in our way. Horde, call me and Ricky to head out there? Never. No! I've learned the hard way. It's better to take them on alone. That way we don't pull them down on each other. Yeah, okay. Besides, I mean, Ricky says that, out of security now, right? So... Oh, shit! Sorry, shoot me, Lord. Чуваме на някакъв камион. Да. За да напълним стамината. Имаме вече някакъв опит, някакви изрия. Скочихме си върху собствената граната. Добре. Между другото, ако не се приближаваме толкова много, се чувства, че тая хора... И така, ето ни тук машини. Обратно с поредната битка, срещу поредната хорда сме изправени. Имаме доста взривове, тук имаме разни камиони, които се взривяват, така че имаме много варианти за действие срещу мръсните изриви. Но аз не мисля да правим някакви специални планове. Ами чисто и просто да ги попаваме.
чисто и просто да им попали машина. Оооо, no thanks, бързия Dodge 2019. Ще са, тук имаме разни... Предлагам да взривиме тук от толкова много. Уху! О, тук има още един такъв камион. Трябва да търсим такива флеймабъл камиони. Доста са мощни. О, бате! О, бихме от половината хорда. Повече от половината. Тук сега събирам малко. Ло, какво се бъде? Чакай. Тук има още един такъв флеймабъл камион. Че бе? Я чакайте се. А дали става така? Добре, водиме ги тук това. При този камион. Така е много оферта, защото... Защото го заграждат и двете. Трябва да се качиме тук, за да е жител. За да се върне малко стана. Да се хвилиме малко. Сега. Отиваме при оня камион. Ето тук. Имаме една граната. Само ми кажа, че съм някакъв деден табац. Добре, тия почти ги взредихме. Останаха малко зандалиони, но ми остана на мен и малко кръв. А, не малко кръв, а и малко стане. Затова трябва да се качим тук. Да съберем малко стане. И трябва да ги разведеме тия зомбита по разни други взривове. Да се качваме. Събираме информация, добре. Намерихме доста информация. Ето тук има място, където можем... Не, не, прибай. Където можем да взривяваме. Трябва по-внимателно. Отново нямаме стамина обаче. Което никак не е повече, но... Ши... Не, трябва да се качим тук. Не можахме да се качим. Добре, тогава идваме да се качим тук. Батен съм много бия да прегна. Малко са. Трябва да запазим самообладание. Събираме стамина. Това имаме едно молоко. Запавам още от тях. Къде видях варелче тука? Ей тука. Ела. Уши. Те не останаха ма едно, а? Не искам да ми квичиш, бе. Не искам да ми квичиш, че съм пала, дяло. Обаждаме се на бузърката, бате, че поредното. Между другото, тук вижте какво става. Трябва да събереме баунтиката, бе. Ще вземем такова. Чакайте се, разходим. Ще вземем купища баунти. Какъв сюрприз? Какъв сюрприз имаш, братко мой? Той ми се дил пи, стави на тази машини. Последната
хорда, където се заредихме. Какво прави това тук? Ще го готова седна с едно кафенце ще пием. О, покрай тия камиони много ги взривявах, бати. Много ги взривих. Добре, 300 метра. Дайте да си вземем мотора, да седваме. Този път, между другото, използвахме много по-малко взривове, като че ли. Лего. Лего, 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 лего. О! Добре, сега стигна ли до това въпросния тор или няма да стигна? За който дойдох. Че аз дойдох за някакъв тор, тук избих цела хорда. Леко спайкери лънче. Тук още ли лоши мача? Тук още някакви ми чакат сигурно. Бате. Няма такъв филм. Мале машини, тия хорди вече си разхождам до магазина с тях. Не мога да ме спрат. Те идват. Hey! Айни, what the hell was that? We'll get from Ricky. Still can't ride a bike. Това не е ли такова за сладолед, бе? Това е лъжичка за сладолед. Wow. Pull it over there. Това ще го напълня с някакъв тон. Okay. Cool. That ought to be enough. All right, what's next? Creosote. How ready are you when I'm ready? Where the hell are we going to get 100 gallons of creosote? Това също не е някаква химия. Криесот. Кой знае? Оу, шит. Видяхте ли някакво животно? Keep them safe, обаче още не е. А тук аз продължавам да дигам. Има някакви хиени, бати. Тук някакви вуци. There we go. Дик! I need to talk to you. Ricky, what's wrong? Рика, няма проблем. Where? Boozer thinks they might be planning another attack, so he asked me to send you to take a look. Goddamn militia. Yeah, I got this. Thank God. Okay. I'll let Boozer know. Ricky out. Another militia to attack. А тука защо някакви супер много животни се появяха? О, тука има Shadow. Машини, видяхте ли за колко хорди става въпрос? Кажете тук, ако искате да правим, защото те не са част от... те не са част от историята, но са някакви като странични мисии. Ако искате да... да подуваме някакви хорди, искам да има хаштаг подуваме хорди в коментарите. Нope. Yeah, okay. I'll head your way. St. John out. Тук директно се плиснахме в езерото ли? Мале машин. Леко. Леко трактор. Има ли достатъчно бенз? Данси. Нямаме никакъв скрап. Леко се схраста само и се стълба. Дай му турбинка! Резко! Май не искам се взвива. Стори ми се, че мога да вземе някакви работи, ама май нещо не може. О! Е, такова нещо май не се беше случило. Това се нарича спайк такъв 6 секунден. Какво?
Аз съм дошъл за малко скраб и за малко бенз. Така че ако обичате, не ме притеснявате. Значи машини след тия хорди и тия чудеса. Моля за едно нещо. Им чуш, че нищо не мога да ме спре. В смисъл, не знам какво точно трябва да се изправи срещу мене, за да... За да стигаме някакво напрежение. Освен това взехме 5 скрап. Това нали знаете какво значи? Бум и оръжието ни е на 100. И ни останат 2 скрап. Даже май мога да ръгнем нещо в мотора. 70%. А тия проценти ги пълниме тука. Това моля да пипнем. Добре. Трябваме си тога. Сейвч. Даш. Изи. Тук имаше някакви дрифтери. Това да не ми... Само не искам то така да ми каравате с някакви... пистолети. Не. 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 Чакайте, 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 защото сега ще умрем. Хил, бързо. Оф. Хаштаг през храста. Стана ли леко? Кой замахва тук, бе? Елате, елате, елате. Къде си, бе? Хилче. Моментално. Нямаме хил. Моля да крафтам. Не, бе, не искам никакви коктейли, бе, бате. Да не съм в дискотека. Искам хил. Дайте да се тръгваме. Дайте да се тръгваме по-бързо. По-бързо, по-бързо, моето момче, по-бързо. А, така. Оправихме тия деца най-проблемни, другите ги оставяме да живеят, да се радват. Не викай ау. Не, дай да ми казваш ау. Тук видях някакви патрони, затова спираме. И... естествено, тук не мога ли да гепим нещо? Не. 6 патрона за тоя снайпер бате са 7 кила. Не за друго, ами защото е, няма такъв тоя снайпер, толкова съм доволен от него. Абе бате, тук така се обърти. Те па не мога ли да го направя тега малко по-лега, за да ги взимам тия забои, бе? Малко по-спокойно да се случва тия неща, бе. Адриана, какво правиш? Тук Адриана преминава и тича направо. И аз се забивам в... в някакви лудници. Oh, shit, what the hell happened here? That might be worth having a look around. Чакайте се. Какво да видим, бати? Чакай. Чакай, че тук... Goddamn militia. Oh god, I'm gonna kill you. Чакай, аз не съм дошъл за тук за някакви ексцесии. Аз съм дошъл тук по работа, маняци. Тук има някакъв дим. Всичко е наред ли в камера? Как се сменят сезоните, бате, направо нямам дума. Я. Лиша, гадем лиша. Абе, чакай, аз къде е на кухнята, бе? Добре, бе, защо? Защо влизаме тук така, бе? Чакай се. Добре, то се... Презареждам, хилвам.
Къде си? Another squad. Damn it. Come on, you sons of bitches. О, това е пистолета, бе. Изи. Какво стана сега? Чакай, бе, бе. Какви сте километри, бе? Какви сте скилпоинтове? Нали трябваше тук да дойда? Тук с този камп какво направихме? Return to Iron Mike's Camp. А, ние трябва да се върнем тук. Какво тук сме готови? Трябваше да почистиме просто. Добре, машини, знаете ли какво? Това ще бъде всичко за този епизод, защото аз трябва да изчезвам. Може би стана малко по-кратичък този епизод, но разцепихме някаква хорда. Продължаваме напред с историята. Играта не може да свърши никога. Затова обаче няма да свърши никога епизодите. Ако ви е харесало това видео, може да цъкнете лайк, дизлайк, разбира се, ако не ви е скефило. И се видим скоро. Следващия епизод на Days Gone Machine. Чао от мен. Всичко най-хубаво.